Какви беха първите крачки? Какво те вдъхнови най-много? Кога разбра, че киното е повече от хоби за теб? Винаги ми харесваше киното или театъра. Всичко ми грабваше вниманието от много малка. Обаче, когато бях 7 клас, разбрах какво означава режисьор. От майка ми, тя ми каза, че имахме такъв роднина, който беше режисьор и в 7 клас разбрах, че това е моята мечта. След това бавно по бавно разбирах, че има още и още хора зад камерата, като разбрах вече колко много различни позиции има и вдъхнових се просто и аз да съм една от тези хора зад кадри. Имаше ли конкретен момент, който те обърна в тази посока? Да. През август 2024 година вече разбрах, че е окончателно това, което искам. Видях едно момиче в TikTok, която правеше също така филми и се вдъхнових. Имаше един giveaway за Zoom call, който тя и нейните колеги правеха. Реших да тагна един мой приятел и да се запиша за този giveaway. В крайна сметка бях една от хората, които спечелиха giveaway. Влезнах и можех да попитам въпроси, научих много неща. Също така поддържах контакти след това. Попитах въпроси през имейл на тези хора и ми беше изключително интересно и така просто разбрах, че има. Казваш, че не си имала възможности. Как изглежда това за едно 18 годишно момиче, което иска да снима филм в България? В началото беше много трудно, защото питах толкова много хора ми затвориха вратата. Навсякъде, нямаше значение дали в училище или в някакво заведение, където намирах хора, просто питах. Хората, които казваха да, не го приемаха сериозно и просто беше изключително интересно да видя как ще преодолея този проблем и дали изобщо ще го преодолея или просто ще чакам университет. Имаше ли момент, в който ти се стори по-лесно просто да се откажеш? Какво те задържа? Всеки момент, който минаваше преди да имах идеята за онлайн филма, мислех, че това не е моето, няма как да успея или че трябва да изчакам много време. Но след като вече разбрах как се правят онлайн филмите и вдъхнових се да го направя, разбрах, че няма невъзможни неща и просто трябва да се продължи напред с мечтата, която има всеки човек, защото никога не е твърде невъзможно. По времето на стажа ти във ВАМО всички забелязахме, че си по-различна. Имаше своя визия, идея и план. Връщаш ли се понякога към онзи период? Какво виждаш в това момиче от тогава? В момента съм много по-уверена в себе си и знам много повече неща, отколкото тогава, защото още бях изгубена и не знаех изобщо какво е киното и самата професионална индустрия и все още не знам абсолютно нищо. Но знам малко повече, отколкото това момиче тогава. И съм изключително горда с това, което сме постигнали аз и екипа, който направих. Просто е много чудесно. Много предприемачи се затрудняват да изградят един ефективен екип, който да работи в синхрон. Какво беше най-голямата предпоставка за теб? По какъв начин успя да сформираш такава екипност при тези млади хора, които все още нямат трудови навици, а всъщност ти ги предизвика по някакъв начин? Още от началото всички хора в екипа имаха една химия, която просто е неописуема. Допаднаха се от началото. Хората, които примерно на филма трябваше да играят, че са заедно, те от началото си правиха лафове, бяха много сплотени. Със сигурност се зазнаха вече по пътя проблеми, които трябваше да преодолееме, но това не ни спря и със сигурност един от най-хубавите неща, които имат да казват поне. За мен е, че решавам много бързо проблемите, които идват по пътя.
и ефективно, без да ги стресирам. Ти със сигурност си знаела къде ги водиш, защото ти като сценарист и режисьор, ти си била водача на екипа като цяло. Отнеми, заедно с тях се учих, защото без тях реално погледното нямаше да съм тук, където съм. С тях бавно и постепенно се учих примерно имаше дупки в сценария, трябваше да импровизират актьорите понякога. И така разбрах каква е изобщо ролята на един режисьор. От първия до последния път, когато снимахме абсолютно същата сцена, импровизация, обаче бавно по бавно намирахме неща, които можем да променим, можем да вмъкнем, за да стане много по-реално изглеждащо и помогна със сигурност това, че е през Zoom да е много по-естествено. Колкото и различно да звучи, защото като си с някой, примерно до тебе, се подразбира, че е по-лесно, обаче така изглеждаше по-естествено, поне за нас. По принцип, процесът на предизвикателствата при заснемането на филм по Zoom звучи като мисия невъзможна. А как поддържаше живи емоцията и концентрацията на актьорите от различни държави? Винаги след като свършвахме с самия сценарий и с самите кадри, които имахме написани за тази дата, поне един час стояхме и просто играхме игри, говорихме си за филма, коя ни е любимата сцена или какво очакваме да снимаме, което ни вдъхновило. И така се опознахме малко повече, станахме приятели, така да се каже, и беше много по-естествено за всички актьори да играят ролите, които трябваше да са приятели в истинския живот, и те в началото дори не се познаваха. А как създаде напрежение и атмосфера на ужас, използвайки само екрана и диалог? Много ми харесва да гледам психологически трилъри, в аспекта, че не харесвам страшните филми, обаче харесвам психологичните трилъри, защото няма хора, които да изкачат от някъде и да са страшни, примерно, а просто от самите думи, от самите емоции, които актьорите излъчват, страха бавно това ми се изгражда. Със сигурност сцените, в които имаше акшен, като последната сцена, сцената, в която главната героиня Ерин е вече грабната от The Watcher, е със сигурност една от ако не даже най-трудната, която снимахме, защото трябваше да имаме координации и на момичето, където ще стои момичето, което реално погледнато беше зад тази роля на The Watcher, която я дръпна. Беше като хореография, въобще взето. Къде трябва да стои, какво трябва да прави. По-дълго ни отне самото изграждане на сцената, отколкото снимането. И като имаш предвид, че ти си оператора, кой те научи да снимаш или то си ти идва отвътре? От август до октомври, когато почнахме да снимаме, аз правех прекалено много филми сама. Просто чрез клипчета, чрез статии, чрез учебници, различни помагала, които съм чела, съм гледала как операторите държат камерата, как я слагат примерно в кадър, как да се сменят един кадър в друг. И така от моя опит, което съм изградила сама, успях да направя и този филм. Предизвикателството на младите е все по-често младите хора играят на компютърни игри. Това са опасности, които ти си успяла чрез сюжета да пресъздадеш в филма, но не са ли реални опасности за младите хора? Да, точно това искам да акцентирам на самия филм. Всеки филм, който правя, искам да има някакъв мотив зад него, да научава нещо ново на хората, които го гледат. И там интересното е, че не трябва да вярваш на всеки, който се здобие до тебе.
ако дори да го познаваш, не се знае колко много знае за тебе и колко много може да разкрие. Имаше ли сцена, която беше твърде трудна, не технически, а чисто емоционално? Да. Имаше една сцена, в която актьора, който играе Кай, трябваше да се доближи до камерата. Ние чакахме много тази сцена, той беше много подготвен за тази сцена, обаче другите не бяха. И всеки път, когато се доближаваше до камерата, трябваше да почне вече акшена, така да се каже. Всички просто почнаха да се смеят. Направихме около 20 пъти същата сцена, защото не можеха да спрат да се смеят. Истини зад кадъра. Темите във филма са много тежки. Самота, предателство, токсични връзки. Има ли личен опит скрит между редовете? Да. Всичко, което пиша е излезнало от моя личен живот и съм имала твърде много такива приятелства, в които съм изпитвала трудности и просто искам всеки, който гледа моите филми, да се пази. А кога почувства, че си различна и какво ти струваше това усещане в една обикновена образователна среда? От много малка просто не се вписвах в всички хора, които бяха. Те искаха да